Будилник продължава с една тема, която разбуни духовете през последните дни. Жените, които работят като жрици на любовта, обявиха, че днес ще отидат пред парламента и ще протестират, за да защитят правата си. Какво ги провокира? Сега ще разберем от нашия репортер Карина Караниотова. Здравей, Кари! Здравей, Ина! Добро утро и на нашите зрители! Искам първо да кажа една съвсем кратка ретроспекция на историята на проституцията в България. Преди 9 септември проституцията в България е легална. С идването на комунизма тази професия започва да се преследва като леко престъпление и е смятана за нещо като хулиганство. След това, като идват промените, някак по инерция нещата не се променят и законът остава същия. Въпреки това, в средата на 90-те години структурата на българския пазар на проституция вече е оформена. В страната се наблюдава 3 слоя – улична, елитна и клубна проституция. През последните 5-6 години тази тема е обект на засилени дискусии. Ще има ли синдикат на проститутките в България? За какво се борят те? Ще разберем от самите тях. Едното момиче пожела да остане анонимно, но тук е една смела жена. Това е Рени, която ще защитава правата на проститутките и за в бъдеще. Добро утро! Ще има ли синдикат на проститутките в България и ще протестирате ли днес пред парламента? Добро утро на зрителите. Първо, синдикат не може да се говори за синдикат, защото е много силно казано синдикат, но протест ще има и този протест ще бъде не пред парламента, а едно събиране на момичетата, които желаят от цялата страна, които искат да изкажат гласно мнението си пред централния вход на ЦУМ. Какви са вашите искания? Лично аз представлявам абсолютно всички момичета, които са тук в София и може би в страната. Исканията са им да има канализация, да има някакъв закон, с който да бъде разрешена или легитимирана самата професия. Защо според вас до сега не се е случило това нещо? Може би защото е нямало толкова силни хора, които да кажат, или повечето се страхуват да се покажат наяве и да изкажат мнението си. Може би за това, защото много от нашето правителство не обръщат внимание. Към кого от правителството се обръщате? Адресирано ли е към някого вашето искане? Вижте, в момента не мога да дам такава информация по простата причина, че момичетата, които ще бъдат събрани на този протест, сами ще трябва да решат какво трябва да се направи. Тъй като не съм говорила и съм нямала възможността с всяка една по-отделно и да чуя нейното мнение, аз не мога да отговоря. От предварителните разговори с вас разбрах, че проституцията, която е магистралната, уличната проституция, най-големия проблем е, че ви смятат за престъпници и сте заключвани в районното за по 24 часа, но от това нищо не следва, защото после ви пускат. Защо се получава това нещо и това ли е най-големия проблем? Не знам да ви кажа какъв е проблема. Третирани сме като някакви престъпници. По 24 часа ни заключват. Казват да се изчисти престъпността от улицата. Защо мислят, че ние сме престъпници? Не крадеме, не убиваме. Това за нас не е престъпление. Че си вадиме хляба. Вие искате така доброволно да си вадите така прехраната. Това е вашият избор и искате това да се легализира, за да може да се плащат данъци. Точно така. Искаме някакъв закон, като всички нормални хора да плащаме данък, да не ни закачат, да ни заключват, не да се криеме като някакви ненормалници из храстите, както ги видиме. То е ясно, че не зависи от патрулиращите, идва някъде отгоре. На кого най-много разчитате за подкрепа? За подкрепа на самите нас. Значи аз с нощи до късно съм обикаляла и момичетата и момчетата, които нощно време са по улиците, и просто имам един огромен апел. Нека се съберат и кажат всяка една по-отделно какво желае и какво иска да се промени, как вижда самата промяна. Лично аз не бих могла да променя абсолютно нищо.
Понеже говорим за престъпления, проституцията често е свързана с трафика на хора, с организираната престъпност. Как седат нещата сега и може ли да се каже, че има някаква връзка между тези неща? Вижте, връзка винаги има. Нещата винаги са адски навързани. Трафика на хора, бихме могли да говорим, може би в началото на 90-те, в средата на 90-те, тогава, когато нещата не бяха толкова ясни. Сега са оформили нещата, както вече казахме, на 3 слоя. Имаме въпрос от студиото, да, и наслушаме те. Кари, въпросът ми е към Рени. Колко момичета очаква, след като е разговарял с повечето от тях, да присъстват на протеста? И другият ми въпрос е по-скоро към другото момиче. Защо е избрала да работи точно това? Колко хора смятате днес да се съберете и очаквате да се съберете на протеста? Това е нещо, което не може никога да се даде точна бройка или точна информация. Горе-долу. Горе-долу, поне с тези, които съм говорила, може би над 30 момичета, се надявам да дойдат. Но дали ще дойдат или не, това е нещо съвсем различно. Другото, което е голяма част от момичетата, просто се страхуват. Другият въпрос е към теб. Водещата от студиото пита, защо си избрала тази професия? Това е най-лесната професия. Аз го казах, не мога да хода да работя за 200 лева или 240 минималната заплата. При наличието, че издържам дете на 10 години, самотна майка съм, тук съм на квартира, не съм от тук. Може ли да се каже, че мизерията и немотията те е принудила да практикуваш тази? Да, точно така е. Немотията ме е принудила да работя тази работа. Си ли се замислила за някаква друга работа, за някакво развитие? Как мислиш да продължиш живота си от тук нататък? Как мисля? Всичко си има начало и край, може след време да спра, но не е сигурно, ако това се узакони и си плащаме данък, за мен е все едно съм някъде на държавна работа и нормална работа. Тоест ти предпочиташ да плащаш данък, да печелиш малко по-малко пари, но да не бъдете закачени от полицията и третирани като престъпници. Точно така. Може ли само нещо да кажа? Извинявам се. Няколко от вашите колеги наблягат на полицията. Значи държа да има правилна информация обществото, че патрулиращи полицаи, не всички полицаи не гонят като извънземните на улицата. Огромна част от тях са с разбиране. Бих могла да кажа дори следното, че огромна част от полицията, тези, които не прибират по заповед малко по-отгоре, са съгласни да се занимават наистина с престъпността, защото това са хората, които най-близко са до момичетата и ги познават най-добре. Благодаря ви много за това включване. Днес ще бъде протеста пред парламента, но и да се легализира. Имам още един въпрос. Да, Кари, само още един въпрос към момичето, което каже, че това е най-лесната професия. Не смята ли обаче, че това е неморална тази професия, в случай тя дори не е законна? Смяташ ли, че тази професия не е морална, защото каза, че това е най-лесната професия? Не. Защо? Защото не е престъпление това нещо. Защо? Смисъл такъв, не заставаш на улицата гола и да се гъзиш като някаква тапанарка, просто като всички нормални хора се обличаме. Но това не е ли свързано с някаква... най-древната професия, тя съществува от край време. И винаги ще съществува тази професия. Дори ние да не сме, други ще излезнат, цял живот го е имал. Действията на тази професия не са ли свързани с някакъв вид емоция? Поне така се случва в живота. Да видите, дами и господа. С какъв вид емоция са свързани действията на тази професия? И в смисъл, претръпва ли човек в един момент? Има ли някакво преодоляване в началото? Все пак сигурно не е лесно да легнеш със всеки, който ти спре. Но от началото е някакво изтръпващо, със страх. В смисъл такъв, не знаеш на какъв ще попаднеш, но с течение на времето свикваш, опознаваш хората и след това няма нищо лошо. И всеки се качва. Само насам. Добре, и последен въпрос искам да ви попитам, както вече казах, това е най-древната професия и обществото има нужда от нея, за да не се натрупва, хормонално натрупване да няма, което може да предизвика агресия, дори война. Какво друго ще е положително, ако се легализира?
Значи, ако се легализира, има някакъв род канализация, обществото ще бъде по-добре информирано за това, което се случва. Ще има по-голям контрол. Другото, което... Има ли пълен контрол? Може ли да се говори за пълен контрол или винаги ще има някакви... Не, никога не може да се говори за пълен контрол. Пълен контрол, може ли да говорим за това? Благодаря. Можем ли? Благодаря. Не, нали? И да се легализира и да не се легализира проституцията, тя ще продължава да я има. Въпросът е кой ще печели, държавата или полицията.